Ако с машина на времето докарате някой човек, който е живял през 50-те или 60-те години в центъра на голям град днес, то той ще се види в чудо. Навсякъде хора забили поглед в някакви странни устройства, чието екрани реагират на допир, в ушите им незнайни тапи без кабел, гигантски телевизори по сградите и компютри навсякъде. Пълна лудница. Абсолютно никой от онова време не би могъл да прогнозира развитието на технологията, на която сме свидетели днес. Това на своя страна ни кара да се запитаме, как пък би изглеждал света след още 50 години? Имайки предвид мнението на експерти, днес ще ви представя топ 10 технологии, които тотално ще променят света. Харесвате ли подобни клипове? Ако отговорът е да, то абонирайте се за канала, хора. Напълно безплатно е, пък и ако засилите една камбанка, тя ще ви известява за минимум 2 видеа всяка седмица. Промокодовете, с които си пестите пари от сайтовете, както винаги са изписани тук и тук, а пък ако ви се чете нещо мистериозно, може да вземете някои от книгите ми за България, света или Вселената. А пък в най-новата ви разказвам някои доста интересни тайни. Линкчета към всички тях оставам долу в описанието. Благодаря ви за подкрепата. Днес ви питам, колко време издържа батерията на смартфона ви с един заряд? Половин ден, цял ден? Пишете ми долу и ще видите защо след малко. Номер 10. Блокчейн. Повечето от нас свързват термина блокчейн с криптовалутите, но той всъщност е много повече. Казано най-просто, блокчейнът е поредица от данни, съхранявани в блокчета, които са в хронологична последователност и са свързани с криптографски доказателства. С една дума, запазите ли нещо в дадено блокче, то много трудно може да се пипа или промени. Представете си го нещо като дигитална нотариална заверка. Няма посредник, няма трета страна като банка или нотариус, всичко е децентрализирано от човек на човек. Да кажем, че си купувате един биткоин. Дай Боже всеки му. Създава се ново блокче с информация, съдържаща вашето име, името на предишния собственик и стойността. В случая един биткоин. Той е вече ваш и никой не може да промени това. Така работят и все по-известните NFT-та. Чрез блокчейн може да се проследи историята на всеки един продукт и няма как да се създадат фалшификати. Ние сме едва в зората на тази технология, но все повече и повече индустрии ще я адаптират за в бъдеще. Номер 9. Автономни автомобили. Всички експерти се обединяват, че бъдещето на човешкия транспорт принадлежи на безпилотните автомобили. Технологията е все още в зародиш, като някои модели могат, например, да следват предната кола, да се ориентират спрямо маркировката и обстановката чрез сензори, да паркират сами и като цяло лидерите в тази насока са Tesla и Google. Вярва се обаче, че до 50 години ще бъдат пуснати първите градски и междуградски трасета с напълно самостоятелни коли. Предимствата при премахването на човешкия шофьор са няколко. На първо място, елиминирането на грешки, следователно и катастрофи. На второ, подобрение на времето при курсовете, т.е. няма да има закъснение. На трето и четвърто са ефективност и бързина. Какво е нужно, за да има безопасни автономни автомобили? Първо, бързи и надежни мобилни комуникации, като например 5G и 6G. Второ, изкуствен интелект, който да ги управлява. И трето, специална инфраструктура. Смята се, че автономният транспорт ще преобрази облика на градовете ни. Номер 8. Spin Lounge. Несъмнено, част от бъдещето на човека е в космоса. И не говоря само за екскурзии до него или пък населване на друга планета. В бъдещето чрез сателити ще се установяват много повече услуги, освен познатия ни интернет, сателитна телевизия или пък GPS. Има обаче един проблем. Изстрелването на изкуствен спътник е сложно, опасно и най-вече скъпо. Затова една компания, подкрепена от Google и Airbus, разработва интересна алтернатива. Това е Spin Lounge.
изцяло нов начин за изстрелване на сателити в космоса чрез центрофуга. Камерата е вакуумна и вътре могат да се развият скорости до 10 000 км в час, преди обектът във формата на ракета да бъде освободен и да тръгне към космоса. Така няма ракетно гориво, което е скъпо, замърсява и крие доста опасности. Има обаче един доста сериозен проблем и това е, че центрофугата достига до 10 000 пъти G, което означава, че всички компоненти в сателита трябва да са много добре направени, иначе се разхвърчат. Въпреки това експерти смятат, че до 10-15 години тази технология ще е за предпочитание при изстрелването на сателити в орбита. Номер 7. GPS-3. Я ми кажете набързо в коментарите, коя програма за навигация използвате? Google Maps, Apple Maps или пък Waze, за да гледате къде се крият катаджиите. Сигурно обаче сте наясно, че всички те използват една и съща технология, наречена GPS или Global Positioning System. Системата GPS е завършена през 1993 година и всъщност от тогава не са правени особени подобрения по технологията. Все още си има проблеми с обхвата и точността. Пробайте от вкъщи дали ще ви открие, като съм сигурен, че синята точка с локацията ви ще покрива целия блок. Официално точността е до 5 метра при открито небе. Смятайте, ако имате няколко етажа панелки над вас. GPS-3 на своя страна ще осигурява до 10 пъти по-силен сигнал, който трудно ще бъде блокиран. Освен това, обхватът ще е значително по-голям, а точността ще е до няколко сантиметра, вместо метри. Предимствата са много, като за начало автономните автомобили ще могат да разчитат на тази технология, GPS покритие ще има и до най-отдалечените места на планетата. Подобни сателити вече има в орбита и до 10 години се вярва, че тази технология ще е основно използвана. Номер 6. Водородни горивни клетки. Сигурно сте забелязали, че вече всички големи автомобилни концерни се стремят към електрическа мощност вместо бензинова или дизелова. Знаехте ли обаче, че експерти прогнозират малко по-различен ход на нещата? Тъй като електрическата промяна касае повече автомобилите, а не друг вид транспорт като самолети, например, камо ли пък по-тежка индустрия, зависеща изцяло от петрола, много хора мислят, че скоро електрическите мощности ще бъдат зарязани за сметка на водородните горивни клетки. Водородът като елемент е сред най-изобилните, а страничният продукт при изгарянето му е единствено вода. Няма абсолютно никакви замърсяващи газове и каквито и да е други вреди върху околната среда. Също индустрията смята, че това е бъдещият петрол. Има обаче някои недостатъци. Съхранението и транспорта на водород годен за гориво е адски трудно. Той трябва да се държи под огромно налягане, за да е стабилен. А добивът му все още е доста скъп на този етап, но пък определено има светлина и надежди към него. Така, стигнахме до средата и съм абсолютно сигурен, че някои от вас са забравили да натиснат лайк бутона. Затова се включвам набързо да ви напомня да го направите и да продължаваме, защото следват някои доста интересни технологии. Номер 5. Графен. Малко са материалите, които могат да доведат до по-съществена революция в технологията, но графенът определено е най-добрият претендент. Той произлиза, както сигурно предположихте, от графит, но е двуизмерен слой атоми на въглерода, организирани в шестоъгълни структури. Какви са предимствата? Ами, на първо място, това е най-здравият материал, познат на хората до момента. Той е 200 пъти по-издръжлив на налягане от стоманата, 6 пъти по-лек от нея и значително по-гъвкав. Отделно, той е проводник на електричество с изключително ниско съпротивление, много по-ефективно от медта, например. Други предимства са, че пропуска светлина, но пък задържа дори и най-леките газове. С една дума, супер материал, който има безброй приложения. Скоро трябва да започнем да го виждаме в мобилните си телефони
и особено тези с сгъваеми панели. Номер 4. GPT-3. Ето ви една абревиатура, която може да сте пропуснали и да не знаете какво означава, но въпреки това е много вероятно, без да искате, да сте се сблъсквали с нея. Най-просто казано, GPT-3 е изкуствен интелект, който се учи да разговаря с хората под формата на текст, като ги имитира до съвършенство. Той използва дълбоко машинно обучение, което не изисква човешка намеса. Демек, абсолютно сам си се учи как да разговаря и да звучи, пише, като човек. От 2021 година много компании го използват като ботове за поддръжка при разговори с клиенти, защото GPT-3 се държи и има самосъзнанието на човек. Отделно той постоянно усъвършенства и променя речта си. Очаква се само в следващите 10 години да имаме новинарски статии, че дори цели романи, написани изцяло от подобни компютърни програми. GPT-3 обхожда сайтове, чете книги и знае цялата Уикипедия наизуст. Така сам се обучава да се държи и да разговаря като човек. Хора, сега като се замислим, това си е малко плашещо. Номер 3. Edge Computing. Ние използваме клауд технологиите вече колко? 10 години и несъмнено това е бъдещето. Имаме услуги дори и за гейминг и така компютърът ни не трябва да е някой напомпан звяр, за да подкара най-тежките игри. Смята се, че до 20 години повечето устройства, които използваме, ще са просто прозорци към огромни клауд услуги и няма да се налага да имаме компютърна мощ физически пред нас. Има обаче един проблем. С нарастването на устройствата, трафикът към клаудовете става умопомрачително голям, а това означава забавяне или лаг. Затова идва нова технология, наречена Edge Computing, и означава точно това – изчисления, които се правят на ръба между устройството и клауда. Представете си го като един сортиращ филтър, който разпределя задачите и така ускорява процеса многократно. Така устройствата на бъдещето ще са просто екрани, а вие ще използвате компютър на хиляди километри от вас. Номер 2. Литиево-метални батерии. За момента най-добрата и разпространена технология при батериите е литиево-ионната. Човечеството обаче вече изпитва лимитите й и става ясно, че няма на къде да се развива. Така се ражда батерията за изцяло нов тип литиево-метална батерия. Те ще предлагат 2 пъти повече капацитет в същия размер и ще се зареждат в пъти по-бързо. Има обаче един проблем преди масовото им пускане в употреба. Тези батерии съдържат чист метален литий, който реагира с ионите по-бурно и това води до някои опасения за безопасността. Както се сещате, трябва да се извършат години в тестове преди тази технология да се приложи. Компании като Apple, DJI и Huawei вече тестват продукти с такива батерии. Така телефоните ни ще се зареждат от 0 до 100% за около 10 на минути и ще държат по 3-4 дни. Направо мечта. Затова в началото ви питах колко ви държи батерията. Номер 1. Акустичен пожарогасител. Пожарите са стихия, с която човечеството се бори от зората на съществуването си. Всяко лято по новините чуваме колко гори са унищожени. За момента гасим пожарите главно с вода и с някои химикали, които не оказват особено добро влияние на околната среда. Дойде време да погледнем проблема от друга перспектива и да мислим извън кутията. Представям ви акустичния пожарогасител, който използва звукови вълни, за да изтласква кислородните атоми и така да изгаси пожара. Определено е гениално и вече дори има роботи, които засичат пожар и отиват да гасят сами с тази технология. Очаква се до 20 на години много сгради да бъдат оборудвани с подобни устройства по таваните и в случай на пожар пламъкът да изчезва за секунди, а не всичко да става във вода.
Все още обаче приложението за горски пожари е доста трудно, защото това устройство трябва да се доближи до източника, а това в някои случаи е невъзможно. Сега, познавате ме, аз обожавам технологиите и всички изброени в тази класация много ми харесват. Но една лично малко ме и плаши. Може да я познаете в коментарите коя е тя. Хаштаг бонус. Дигитални клонинги. С напредването на изкуствения интелект, много експерти смятат, че скоро някои хора ще могат да си правят дигитални клонинги. Какво имам предвид? Купувам си една програма, която се самообучава и се учи от мен, започва да рови из интернет за информация и да пише сценарии за епизоди. Купувам и втора, която обучавам да започне да обработва видеа. Така имам цели 2 дигитални клонинга, които живеят в компютъра ми и вършат голяма част от работата ми безплатно. Смята се, че подобни дигитални клонинги ще започнат да заменят хората първо в репетативните индустрии, където се прави едно и също, после в интернет магазини и след това в банки и така нататък. В един момент не само физическата работа ще бъде заместена от роботи, ами и креативната. Сами видяхте на какво е способен GPT-3. След 20-30 години ще има подобни програми, които са в състояние да взимат решения, базирани на предишни решения на техния собственик. Така че те ще се адаптират спрямо човека, който ги обучава. Отново, това е доста страховито. Това обаче може да се случи още в близките 50 години, според експерти. Ако видеото ви е харесало, цъкнете по един палец нагоре. А ако ли не, цъкайте където искате. Може обаче да ми помогнете, като го споделите с приятели в социалните мрежи. Така ще достигне до повече хора, за което ви благодаря. Абонирайте за канала супер лесно от кръгчето с моята снимка ето тук. И камбанката е задължителна, ако искате да ви известява, когато кача нещо ново. Разполагате с още свободно време, което искате да прекарате научавайки нови и готини неща ли? Ма нямате никакъв проблем. Натиснете някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!